празника ни много щастлив. Като гледам колко хора има, направо съм съжалявала, че още преди 9-10 години, когато са му поканили, е трябвало да приема, а не да чакам. Затова сега ще дам на царя да обяви новите цари и царица. Радвам се на всички, че бяхте част от нашия празник. Обявявам за цар, абсолютен шампион на виното, Стоян Димитров с неговата съпруга Красимира Димитрова. Браво! Айде, Коше, айде, бай Стояне, да сложим царската корона. Да види сега тежи ли царската корона. Еми, отваряй да може да пием. Ние не си и царе на виното ще има, кога не може да пият от тая хубава бъклица. Браво! Много е хубаво винто вътре. До година пожелава на новия цар да дойде с едно бакарче истинско. Айде, пожелай си го! Пожелай си го така да е. Там само да го напълните. Не и там е отзад. Да. Година да я напълниш от гроздето, реколта 2025. Това не може да ми дай на главата, кажи го носа. Предадеш на новия цар. Добре, не, като не може, дай. Дай да изпим. Сега на тия пиштофи тук, ще ga сложим тази бъклица, ще бъде пълно с вино и всички ще бъдат добре дошли на тържеството до година. Живи и здрави! Поздравления! И сега, след поздравите, може бъдещите цар и царица също да поведат едно хоро. Но може да ги поздравите.